Господин Жечев, честа победа, коментара ви за матча. Благодаря ви. Еми, коментара за матча така получи се един добър матч, нали? Двата отбора така имаме точки, игра се по-освободено. И двата отбора се атакувахме, приятен футбол за гледане и така си, ние си използвах в момента, си вкарахме двете положения, които така ги създадахме и други, естествено. И противник така да го поздравя него за добрата игра и те си имаха своите шансове. И така днес победихме и спечелихме поредните три точки. През второто по време отстъпихте инициативата, защо се получи така? Ами малко се получи, имаше и болешки, непредвидени смени направихме, вкарахме по-млади състезатели така и малко се дръпнахме назад. Може и противника така да не е притиснал, наистина малко с дълги топки взеха да сипят. И така заиграхме на контратака, но се получи, се радваме на победата. Интересно решение с пускането на Галин Димов като ляв бек, каква беше идеята? Идеята беше, че нашия ляв защитник е наказан два мача за натрупани картони. Преценихме така, пробвахме го, нали, нямахме много време. Той друг път така се налагал да играе и мисля, че се справи добре този мач. И математически вече се гарантирахте оставането в групата, каквато цел бяхте заявили преди началото на първенството. Вече може би един така кратък коментар за представянето на отбора до този момент. И да, така е. Представянето на отбора е добре. Наистина така се направихме доста точки. Момчетата играят. Нали, нямахме такива високи цели, където постоянно се говориш, че нали, може да атакуваме. Не, ние си ги нямаме. От тук нататък предстои така да поне младите момчета да трупат опит. До края на първенството има 4 мача и да се развиват напред. Може да кажем, че Нисебър бяха една от приятните изненади във втора лига. Едва ли някой е очаквал почти през цялото време да сте сред водещите отбори в Косер? Еми, преди това, че наистина лятото не напуснаха много футболисти, 12 човека, на тяхно място вземахме по-млади такива, нали? И от началото беше по-трудно, но с много работа и мисля, че така младите добре пастеха на отбора и всеки даден матч се развиват, както и в тренировъчния процес и мисля, че така добре се справяха.